Продължение на клипа Чичо Дъмпел. Чичо Дъмпел. За това говорим, драги зрители. Да. За това говорим. Добро напрягане. Сещате се. Ушким 6-ти клас. Лекичко. Рибата не е голяма, но изключително силна. Невероятно силна. Вулканен си е това? Да, идеален. Спокойно. Значи лекичко само така. Придържи. Идеален си. Идеален. Нереално просто. За голяма река. Не ти трябва 60-ка. Дядо провежда стойностна борба. Леко. Откъде толкова сила? Просто не е истина. Много силна. Голяма риба. Ти си. Седи долу. Ти си.